Представи се. Казвам се Злати Иванов Златков. Златистия. Това име. Прякора ми. Нещо се назад натеглям. Защото не знам колко си популярен като лице, обаче хората са чували името ти. Името ми чували от вестниците това. Пишат... На времето майка ми казваше, ходи си карай с вестници да не пишат за теб, аз викам, нека си пиша. От всичко, което прочетох за тебе, ти си типичен представител на поколението мутри от 90-те. Правиш каквото си искаш и никой не може нищо да ти каже. Да, тогава всеки си правеше какво си иска. Нали? Да, и всеки си пише какво си иска. Това нещо сега не е така. Ако искат да те очернат, пак е същото. Къде се намираме в момента, между другото? Къде правим това интервю? Сега сме в Софийски централен затвор. От колко време ти си в Софийския централен затвор? Отдавна. Колко години? 7 години. 7 не си излизал въобще, освен за разни операции. Да. Биографията ти, роден си в Дупница, преди колко години? Преди 42. Образование? След това казарма? След това казарма. По време на казармата бях в дисциплина. 4 месеца. За глупости. Кой не е бил? Какво направи? Сбили се, избягали? Сбих се. С кого? Няма значение. После 89-та година ме вкараха за първи път в затвор. Пак не видно. 89-та преди промените? Да, ме вкараха невинен в затвор и там се запознах с разни хора. И станах златист. И станах влязъл в затвор и станах човек. Има ли нещо, което без да те питам, ще си кажеш, че си се занимавал и то да не е законно? Да не е законно. И да е на ръба. И то... През тези години всичко беше почти на ръба. Ти си от основателите на ВИС-1 в Югозападна България. Може ли да се приемеш за такъв? Няма такова нещо. Кога започна това нещо с ВИС? С кои години? 92 беше. 92-та. И ти си бил в бизнеса? Да. С застраховките? Да. Как се случваше бизнес с застраховките в 90-те? Хората просто идваха и се застраховаха, защото колата не му изчезваше. Какви отношения беше с братята или... Добре. Малко повече? Служил бях на големи приятели. Добре приятели. Защо ги убиха? Не мога да ви кажа. Не може да стесняваш твоя теория за всички такива престъпления. Тук в затвора каква теория имаш? Вестниците, какво пише и това. Си ги познавал преди това. Всичко бизнес, пари и интереси. Липсват ли ти 90-те? По-хубаво от сега. По-хубаво ли? Защо? Защото аз съм в затвора. А 90-те не в теб карваха в затвора, защото... Аз така си го обяснявам. Според мен е... 80-те не ме вкараха. Не, 90-те. 80-те беше по-хубаво. Най-хубаво е било... 80-те години. На тебе преди промяната повече си ти харесвали нещата. Повече. Тогава не беше ли беден? Който е можел да изкара и тогава изкара. Ти престъпник ли си? Беше ли всъщност? Защото вече нямаш възможност да бъдеш. Водят ме, че съм бил. А ти водиш ли се? Не беше ли от лошите момчета тогава, тия легендарни лоши момчета? Водят ме, че съм бил от лошото, обаче... Защо само лошото се помни, не се помни доброто? Напротив, те повечето станаха тия, които ги убиха, станаха легенда в тая страна. Според мен това е много извратено, обаче някакви хора, които са колели и бесили, след като ги убият, някой ги споменава в книгата си, те стават легенда. Не съм много сигурна, че общественото мнение е срещу тях. Беше хубаво момче. Мъчно ли е за тях? За Жоро не мъчно. Жоро добро момче ли беше? Да.
За него се чуват отвратителни неща. Какви? И че бил изверг. В какъв смисъл? Във всякакъв. Лош човек, който прави каквото си иска срещу други хора и то. Не говоря за наркотици, оръжия и каквито там незаконни бизнеси може да има. Говоря за човек, характера му. Няма такова нещо. Той ако нещо станаха да се скарат някъде да се бият, той да даваше на храна да се пие. Той сам се оправяше. Сам се е бил, значи. Да. При вас има едно такова чувство за чест, достоинство, тия мъжкарските неща. Има, нали? За това да се сбиеш само да не пуснеш охраната ти да пребие някой. Точно такава черта. Говориш ли се за уния години малко? Малко за уния години, за начина ви на живот. Как се забавлявахте в уния години, бе? Тия истории за легендите, за оргиите, за наркотиците, за купоните по Слънчев бряг, отцепване на цели райони там, за простолюдието? Купона си беше специален. Какво значи? Дай малко информация. И я да не пиене. Като римляните. Като римляните. Я да не пиене. И това е. Наркотици? Жени? Имало е на наркотици, обаче аз съм... Не мога да кажа, че не съм взимал наркотици, обаче в уния години не взимах. Аз съм лекарник. И защо викам, щом вие взимате, аз не го взимам. Аз съм обратно на това. Жените много харесват момчета като вас. Имаше ли наплив женско внимание? Доста. И кога почна да си отива това? Мисля, кога спряхте да сте на мода или не сте спирали? Аз не знам някога да сме спирали, да сме били на мода, обаче човек му омръзва. Кое е омръзва? Да се разправя само жени, това е то омръзва. Не знаеш, човек се насища. И на това ли? И на това. Как си обясняваш това внимание? Защо на жените им харесват мъже като нас? Това трябва да питам някоя жена. Ти трябва да знаеш. Защото с нас е различно. Това е по-опасно ли е? По-вълнуващо ли е? По-вълнуващо, има всичко. Винаги е нещо ново. Има. Какво се сети? Какво да се седиш назад, да се върнеш, то като се усмихвам, то винаги... Нещо хубаво се сети, да? Значи, викат мен, на едно место има проблеми от нашите момчета. Но няма да казвам в кой. Добре. И отивам аз с 4-5 коли отивам. Викам дали ми какво да става. Аз викам, аз бях обучил тогава, законен, и пушката си носех с мен. Ловната. Отивам от града и викам, ми дай някой патрон, защото аз патрони не нося. Викам, дай някой патрон. И той ми дава патрон. Отиваме там при хората, където са го притеснявали там една организация, няма да казвам коя. Аз си тръгвам тръгвам към тях, 20 човека. Тръгвам към тях, тъй като почнаха да стрелят по нас. Викам, какво става тук? Викам, я ми дайте пушката. Тъй като ми даде такова патрони за пътпътъци. Трябва да се кажем, като живаме от задника и подскача само. Подскачаш, викам да видите как. Ме беше парила една 200, ще му кръка тук. Това като игра малко, това с съчми да се стрелят, а не с патрони. Истински. Мене са ме стреляли с морска сол. С морска сол? Морска сол. Защо? Как става това? Това е много слагаш патрона вместо с съчми и сол. И като те живно каза,
Ма това е като на игра наистина, нали? Нищо не може да ти стане. Кай, па нищо не може да стане. То далеч, като само те джуни, после сърби. Играли сте си на лъжите вие? Някое време. Не, беше. Хубаво ти е било тогава. Хубаво. Вечеряш в един град, спиш в друг. После отиваш на купон в трети. Никога не стоях на нещо. Колко години така? Просто. Аз обичах да пътувам. Съжаляваш ли за нещо? За всичко. Което е зависело от тебе? Повече съжалявам, защото живеех така. Никога не съм очаквал, че остана до тези години. Какво очакваше? Да те гръмнат на 30? Не ме гръмнат. По-добре ли щеш да си беше отишъл веднага след хубавите години? На тебе ти се живее. Се живее, но се никога не му се живее. Що? Някои хора ми направиха услуга. Защото ако бях на върха, преди живота убия, щях да убия. Ти си бил готов за това тогава. Ти си живял ден за ден. По този начин, който... Обаче идва момент, който казваше защо е било така. Защо е било така? Трябва да се поправи. Съжалявам, за много неща. Преценка какви възможности съм имал, аз като очаквам да стане всеки ден. Нещо и давай. Бели птици и куршуми, капки вино в пръста над нас. Промени ли те затвора? Добре, затвора. Имаш време да мислиш. Съжаляваш ли, че има ли човек, на който искаш да се извиниш? Някой, на който си направил нещо лошо? Извинявам се само на майка ми, че притеснявам толкова. Кой да се извинявам?